защо е тази тема, така да се каже, и наша тема. И теоретична, и политическа, и гражданска. Като доклада на професор Манов ще чуем следващия път, нали така? Да. Съответно, той има готовност да изпрати следващите дни тезите на доктор Петкова, за да получат те на време публичност и да можем да обсъждаме. Докладите на професор Манов и на доцент Пачкова са изключително важни за цялостната работа на семинара, защото в рамките на темите на техните доклади всъщност ще разискваме какво ще представлява гражданското образование, онова, което възнамеряваме да правим през следващите месеци и години. Доколкото разбрах, вече има записани двама магистри по гражданско образование, така че работата ще започне съвсем скоро в тази област. Но за всички нас ще е много важно да можем да хомогенизираме гледните си точки за това какво е гражданското образование. За това следващия и последващия път двата доклади са посветени, така да се каже, на задаване на рамката на гражданското образование в нашата дейност и като семинар, и като магистратура. Така, ако не възразявате, да започна с темата за каталунския сепаратизъм, ще се опитам в рамките на... Те, ако има ли против да заменим темата, не си питал? Аз като авторитарен демократ решавам, че мога да продължа. Така, ще се опитам да отговоря къде по-подробно, къде по-кратко на няколко въпроса. Първо, защо си струва да наблюдаваме какво става в Каталуния, да анализираме това, което става там, да дискутираме предпоставките и резултатите от този процес. Впрочем, процес в кавички го слагам, защото в каталунските медии, изобщо в испанските медии, но под влияние на сепаратистите, това, което става там, те го наричат процес. Не го наричат нито национализъм, нито сепаратизъм, процес в кавички. Така, вторият въпрос е, на втория въпрос ще се спра малко по-подробно, кои са ресурсите на каталунския сепаратизъм или национализъм. Иначе казано, какво кара 2 или 3 милиона граждани на Каталуния да казват, искаме да се отделим от Испания? Този въпрос, нека си в медиите почти не присъства. Говоря за нашите медии. Почти не присъства, за да не кажа изобщо не присъства. Нещата са оставени на равнището на днешния ден. Има там едни хора, които негодуват от Мадрид и искат да си тръгнат от Мадрид и до там горе-долу стигат. Въпросът е защо тези хора са мотивирани не просто да гласуват на този така наречен референдум, и то не само днес, имаше такъв преди 3 години. Националистическите партии са печелившите партии в Каталуния и така нататък. Кои са мотивите на тези хора? Да. Преди да продължиш, айде само едни цифрички, припомни колко беше населението на Испания, колко е разстояние от нас. Аз не съм го предвидил. Горе-долу 7 милиона и половина населението на Каталуния. Да. 42 милиона и половина, 43 милиона е Испания. Добре. По територия обаче са 30 и няколко хиляди квадратни километра територията на Каталуния. Тоест една силно населена, гъсто населена, населена страна. Ако Флойд беше тук, ще да кажа, че нещо има предвид. Да. Така.
Съжалявам, че няма да мога да чуя И третият въпрос, на който ще спра вниманието ви, по-кратко, е въпросът за това, на какво можем да се надяваме или по-скоро какво можем да очакваме да се случи след така наречения референдум в Каталуния. По-кратко, защото там неяснотите са твърде големи, аз ще се ангажирам с някаква идея, но очевидно, че и самите испанци не са наясно какво може да се случи, заради това, както виждате, има едно опитване, изчакване, една неяснота за каквато и да било прогноза. Така или иначе не мога да избягам от този въпрос. Това са трите въпроса, на които ще се опитам да обърна внимание. Най-напред, както казах, се питаме каква ни е Каталуния, ако използваме Шекспировия въпрос в Хамлет, та да се занимаваме с нея. Няколко са причините, според мен, да не гледаме на случващото се в Испания, в частност в Каталуния, като на нещо далечно, или като нещо периферийно, или като нещо, което е отделно плавно. Не, напротив, смятам, че има няколко основания да се занимаваме и като граждани, и като политолози с наблюдението на това, което става там. Първо, защото няма дим без огън. Какво имам предвид? Събитията в Каталуния са красноречив знак за това, че в Западна Европа се пробива път една нова, за да не я нарека директно опасна политическа тенденция. А ако направим парафраза на онзи знаменит лозунг от 19 век, може да кажем, че из Европейския съюз започва да роди последните години един нов призрак. Не на комунизма, а призракът на териториалния сепаратизъм. Призракът на регионалният национализъм, т.е. на национализма без държава. Защото ние говорим, националисти били гръцки и така нататък. Става дума или сърбите, става дума за държавност, която заема определени позиции в рамките на международните отношения или по отношение на съседите и така нататък. Дискутираме с Македония, че ги украли историята и така нататък, но така или иначе там става дума за национализъм на държавно равнище. В Каталуния, в Шотландия, в Бавария, в Венето, Венето е севера на Италия, в Корсика и още на други места, Фландрия, естествено, не бива да го пропускаме, става дума за териториален сепаратизъм, т.е. за национализъм без държавност, който национализъм иска да изгради собствена държавност. Разбира се, сепаратизма не е вчерашно или само днешно явление. Направих една справка в ООН, за членството на държави в ООН и какво се оказа? 1945 година, края на Втората световна война, членове на Организацията на Обединените нации са 51 държави. Днес са 193. Значи за колко там? 60-70 години се учетворил почти броя на независимите държави. Сега, има няколко вълни на този, да го нарека, сепаратизъм. Едната вълна 60-те години е деколонизация. Там е ясно. Особено в Африка, участи в Азия, масово се формираха нови държави. Другата вълна на умножаване на независимите държави беше през
края на 80-те, началото на 90-те. Падането на Берлинската стена и по-скоро тя е знака на края, основния край на Съдената война, наруши, премахна онези, да ги нарека, дисциплиниращи, стабилизиращи, нормозадаващи сили в лицето на Съветския съюз и на Съединените щати. И на тази база започна разпада на редица федерации, в това число в Европа, има предвид Съветския съюз, Югославия. В Африка също редица нови държави се появиха тъкно на тази база, защото до тогава известно е, че част от границите в Африка са правени с, геометрична линия. Без значение, че тук живеят един етнос и говори един език и от другата страна говори. Так права линия и се правят държави. Когато отпада противоборството на двете велики сили, тогава започват да цъфтат желанията да се съобразяваме с език, религия, с тези неща. Така че можем в някаква степен да обясним този бум на националните държави, на ново създадените на базата на отделяне от предишни държави, голям брой нови членове на ООН. Новото обаче в случая, Каталуния, Шотландия и споменах на Ирландия и така нататък, е, че става дума не за деколонизация, че става дума не за разпад на империи, че става дума не за разпад на федерации. Става дума за желание за отделяне на региони в богати държави. За разлика от всички предишни, на практика, където става дума за висък стандарт, къде става дума за избояване на антиколониални настроения и така. Можем ли тук да това изречение, което каза региони в богати държави, да прибавим богати региони в богати държави? Богати региони в богати държави. Да, така е. Аз по-нататък исках да обърна внимание на един важен аспект в обяснението, защо в богати държави. Да, но тук е хубаво като формулировка. Да, така е. Добре, съгласен съм с тебе. В скоби сега още мога да кажа. Значи, по-нататък, като говорим за Каталуния конкретно, Каталуния е една от най-богатите, не един, а най-богатия регион в Испания, макар че от гледна точка на паритетната покупателна способност са на четвърто място между регионите в Испания. Така иначе става дума за от икономическа гледна точка проспериращ регион. Така, проспериращ регион, който не е съгласен част от неговото богатство на базата на принципа на солидарността да отива в по-слабо развити региони, като да речем Андалусия. Андалусия е най-голямата като територия, но относително най-бедната между провинции. Има механизъм в управлението на Испания, който предвижда вноска в държавния бюджет, след това преразпределение от по-богатите на практика по-слабо развитите. Кохезията, за която говорим, Европейския съюз, която искаме да наложим и за бъдещия 7 годишен финансов период на Европейския съюз, действа на равнището на Испания. Принципа на субсидиарността в управлението и в финансирането е основен принцип на конституцията на Испания. Но, живеейки в условията на консумизъм или на консуматорско общество, ако искате така да го наречаме, се оказва все по-слабо действащ този морално-политически принцип на солидарността. Защо ние ще даваме на тях? Това е питането, риторичното питане, което присъства доста активно в тези процеси, в случая Каталуния, в Шотландия не е така, но в Шотландия пък стои подобна идея, защото тогава започва да набъдва така, опита за излизане от Великобритания, когато се открият по край бреговете петролните находища. Тоест идеята, може днес да не сме най-богатите, но утре ще стане, мотивира част от шотландският
национализъм. Северна Италия, Венето. Ние сме богатите. За какво ще храним Сицилия? Нали? Сицилия е на половината на нивото, на економическото ниво на Северна Италия. Отново същият този проблем. Богатият регион не иска да бъде солидарен в така да кажа, бедността на бедните. Така че в случая на лице е в Великобритания, в Испания, в Белгия, в Италия, можем да продължим, но това са ключови държави на територията на Западна Европа и във всяка една от тях под различни форми някои от регионите искат напускане. Искат, така да се каже, самоопределение. Тук си струва да дискутираме, ако не остане време, този сблъсък на два принципа, които са положени в основите на ООН и в основите на международното право. Правото на самоопределение и правото на териториална цялост. Забележителното е, че в един член, сега няма да го цитирам, за да не губим време на картата, и след това на една резолюция по-късна на ООН, присъстват в един и същ пасаж и двата принципа. А и двата принципа се оказват в случая в противоборство. Ще се самоопределяш, ама се самоопределяй така, че да нарушиш териториалната цялост. Ако искаме меко да изразим това противоречие, горе-долу така трябва да е формула. Само че мекото противоречие много често избива на остро противоречие, какъвто е този случай. Второ, защо продължавам с отговора на въпроса, защо Каталуния трябва да ни занимава? Значи първо за това, защото чрез нея ние привиждаме една тенденция политическа, която вероятно ще се налага в международните отношения и във вътрешната политика на много страни и която ще засегне издъно Европейския съюз. Не е никакъв, така да се каже, повърхностен цирий, който е избил там, в Каталуния. В случая аз говоря за тенденция, за тренд. Това е първото, заради което трябва да ни занимава. Втората причина, това, което се случва в Каталуния, трябва да ни интересува и защото засяга поне около 100 хиляди наши сънародници. Не може това да е безразлично за нас. Известна е тезата, че България е там, където има български граждани с българско самосъзнание. Значи тези стотина хиляди, нямам точни данни, гледах тези дни статистиката на чужденци на територията на Испания, но на второ или на трето място е тази провинция, Каталуния, от гледна точка на присъствието на българи там. На първо място е Мадрид. Тия 100 хиляди са в цяла Испания или в Каталуния? Не, аз говоря за Каталуния. Да. Като цяло са над 300 хиляди в Испания българи. Но в случая нас интересува какво ще стане с тях, ако се стигне до отделя. Разбира се, те си носят българските паспорти, на които пише освен Република България, пише и Европейския съюз. Т.е. притежават правата на граждани на Европейския съюз. До тук е добре. Обаче, живеейки и работейки постоянно в страна, която ако напусне, престава да бъде член на Европейския съюз. Това, така да се каже, категорично. Те няма да могат да ползват онези закриващи ги норми, които имат европейските граждани, живеещи на територията на Европейския съюз. Като свободно движение, пребиваване, определени права и така нататък и така. Освен това, колкото и да изглежда мил каталунският национализъм, той всъщност в някаква степен е носител на една нека симпатична, но ксенофобия. Защо?
по-нататък ще стане ясно, че основният им лозунг, който подгрява настроенията на сепаратистите, е те ни грабят за испанците. Те ни грабят, утре ще избои като ксенофобия. То се го има дори в това, те ни грабят вече на лице ксенофобия. Какво ще правят нашите съграждани там, ако няма закрилата на нормите на Европейския съюз, ако избои такава ксенофобия? А всеки национализъм вътрешно е заредена такава вълна на ксенофоб. Нещо повече, те предизвикат, да го нарека така, откат на ксенофоб. Част от вас знаят, че моите внуци са испанци и тези дни, тази седмица беше внука ми на гости. И като го разпитвам, той ми каза, че той живее в Аликанте, което е в валенсианската общност, т.е. друга провинция, която говори почти същия език като каталунците. Казва, на всеки балкон се даде испанското знак. Реакция остра срещу желанието на част от каталунците да се отделят. Това беше показано и вчера, ако сте наблюдавали, показаха по телевизията вълната на манифестации, на митинги про-испански в самата Барселона и в много други градове на Испания. Тоест ти предизвикваш обратната, айде да не го нарека ксенофобия, но обратният национализъм. Когато ти съдеш и казваш, ние сме велики и нас ни грабят, какво можеш да очакваш вътре в страната? Какво можеш да очакваш по отношение на чужденците вътре в твоята евентуална бъдеща държава? Едва ли прегръдки и целувки? Тази гледна точка е важно ние да знаем какво става там и през призмата на българската общност там. Тя никак не е малко. И третата причина за наложителния интерес към събитията там е свързана с това, че евентуалната независимост на Каталуния е контрапродуктивна и неприемлива за Европа. Преди 3 години близо, тогавашният френски премиер Маниел Валс, който впрочем е роден и като дете живял в Барселона, той е каталонец по произход, но беше френски премиер, тогава той каза по повод на един предходен опит за референдум там, онова, което отслабва Испания, отслабва Европа. Приблизително същото го чухме миналата седмица, когато задаваха въпроси в Талин на срещата на върха, на работната среща на върха в Талин, на Юнкер, на Макрон и така нататък, на лидерите на отделните страни, както и на Европейския съюз. Против сме възможността за отделяне на Каталуния, защото едните казваха, защото там се нарушават принципите на правовата държава, тъй като този референдум е противоконституционен, а другите казваха, защото това е много опасно за Европейския съюз, бъдещето на Европейския съюз. Едно такова отделяне, дори да така да се каже, да беше възможно, би отпушило, как се казва, кутията на Пандора. Защото всичките тия 5-6 области, които изборих, те просто изчакват да видят какво ще стане в Каталуния, за да си преценят перспективи. Впрочем, в страната на баските, тази провинция, която е на границата между Франция и Испания, там управляват националисти, също както в Каталуния,
Те директно заявиха миналата седмица, че подкрепят идеята за независимост на Каталуния и само ставаше да добавят утре преговорение по този път. И се оказва, че Испания, която заедно с, Белгия е страната с най-голяма конституционно зададена автономия, с най-много права на регионите, се оказва изкушена да се разпада. Тук си заслужава да се мисли по въпроса централизация и децентрализация в управлението на която и да е държава. На този фон ми се струва много тревожен фактът, че някои наши журналисти показват, дори такива, които знаят за какво става дума, показват едно безразсъдно политическо злорадство, когато описват, представят събитията в Каталуния. Това било нещо много демократично и каталунците били много демократични, които искат да се делят, а пък Рахой действал авторитарно, антидемократично, репресивно и така. Няма да изброявам имената на двама-трима журналисти, които такава теза развиват напослед. Дай ги, защото не е бъдеще да почнем всички. Катеринка Катринова, например. Тази Волгин, например. И други, които са по-меки и които, понеже Катеринка познава добре езика и знае какво става дума, просто тя се изразява чисто не на политическа позиция, за да оцени събитие. Тоест не от незнание, защото има и такива, които от незнание. От такива, които потока информация идва и там пише, че 90% били гласували за отделение, така 90% за отделяне. Не казват от гласувалите 43%, а 90% били за отделяне. Такива елементарни къде случайни, къде целенасочени грешки. Но важни или, подробности. Или когато показват, ако има време, ще поговорим, значи има в случая с така наречения референдум, имаше огромен поток от тия фалшиви новини. И има и хора, които естествено, че не можем да ги виним, че не знаят кое е истина и кое не е истина, и се хващат лесно на такива фалшиви новини. За пример, шестваше една снимка на едно 12 или 13 годишно дете, тук с кръв по лицето, и в новините то влизаше като пример за репресията над желащите да гласуват. Всъщност се оказва, че това дете, тази снимка от преди 2 години и половина. И няма нищо общо с това, което става сега. Или прочутото видео с младата жена, че там офицера от националната полиция е чупил пръст по пръст на ръцете. Също се оказва, че няма нищо общо с истината това. Тоест има и фалшиви новини, които влияят силно върху хората. И аз разбирам и мои приятели, които казват, но как е възможно такова нещо? И да, ако е вярно, как е възможно в една демократична държава да ти чупят пръстите, защото ще ти чупят гласуваш. Ясно, но то влияе, то въздейства. Така. Аз си мисля обаче и нещо друго. Тук ще спомена и някои евродепутати от Патриотите, които от една страна техните лидери влачаха по земята туркините на границата, която беше избора, спомнете си бабите. В същото време сега, защото там побеждават националистите в Каталуния, им ръкопляска. Добре, какво биха правили същите тези патриоти
Ако утре една българска област, мисля, че е ясно за коя можем да си мислим, направи един такъв референдум, въпреки Конституцията. Въпреки, че е вероятно Конституционният съд ще каже какъв референдум е невъзможен. Е противозаконен. Какво ще правят патриотите тогава? Тоест, има много такива въпросителни от политическа гледна точка по оценяването на случващото се там. Четвъртата причина е вече в теоретичен план. Значи до тук причините, които изложих, за да имаме интерес към тази тема, е интересен и към ситуацията на нашите сънародници, интересен и към бъдещето на Европейския съюз, ако това се осъществи така. В теоретичен план стои обаче въпросът с не по-малко сила. Значи, последните години у нас силно се заговори с позитив за пряката демокрация и за референдума като парекселанс проява на пряката демокрация. Това добре, до тук добре. Но аз си припомних по този случай, беше ме впечатлило много отдавна една фраза на Енгелс, там за происхода, какво беше на семейството, човека и така нататък, който казаше, тоягата в ръцете на човекоподобната маймуна служи хем да си откъсне плод от дървото да се нахрани, хем да прибие съперника. Същото нещо може да се каже, струва ми си за референдум. Какво е предвид? Той е много полезен и много опасен. От тази гледна точка се иска политическа мъдрост. Каква степен, кога и как да се използва? Защо е толкова важно да знаем кога, как да се ползваме от него и кога, как да реагираме срещу него? Първо, в случая с референдума в Каталуния, той е нелегитимен, вече казахме. Конституцията на Испания, както всички конституции в Европа, забраняват териториалното отделяне. Всички. Преподавам сравнителна политология, проверил съм тези неща, които говоря. Една единствена конституция има, която в някаква степен допуска. Белгийската конституция. Значи тя в някаква степен допуска преразглеждане на границите на държавността. Няма нито една друга конституция, която да допуска отделяне. Нещо повече, в някоя конституция, като френската, например, има един член,